Хутите в Йемен са атакували кораб, пътуващ към Варна, който е преминал край бреговете на страната. Според бунтовниците са били нанесени тежки удари и има риск плавателния съд да потъне. Британските власти също потвърдиха за експлозията близо до кораб. Твърди се, че екипажът е изведен. Йеменските хути са атакували търговския кораб Руби Мар, пътуващ от Обединените арабски емирства към пристанището във Варна. Според компанията Амбри, която следи ситуацията в Червено море, плавателният съд временно се е отклонил от курса си, намалил е скоростта и се е свързал с флота на Джибути. По-рано от Амбри са получили информация за изстреляни най-малко три ракети към протока Баб ел-Мандеб, който свързва Аденския залив и Червено море. Корабът беше тежко ударен и спря напълно. В резултат на тежките щети, той вече е изложен на риск от потъване в Аденския залив. По време на операцията се уверихме, че екипажът безопасно е напуснал кораба. Британската организация за морски търговски операции потвърди за експлозия близо до кораб, което е предизвикало щети. Допълва се и, че екипажът е напуснал плавателния съд край бреговете на Йемен. Той плава под флага на Белиз и е регистриран в Великобритания. По-рано Съединените щати нанесоха удари по три противокорабни ракети и два водни дрона в контролираните от хутите райони на Йемен. На свой ред подкрепените от Иран бунтовници казват, че са свалили американски безпилотен апарат в района на Худейда.